Здравейте, приятели! Това е парто, в който се оправяме заедно за спане. Преди малко си измих зъбите с тази четка. Аз снимах видеото, но нещо не се бъгна. Сега ще го сложа. Казах, че си донесох новата мицеларна вода на Билка. В интерес да го правя. Ох, добре. Сега, чакайте. Тампони взех. Значи, защото ако питате не съм слагала крем, просто винаги, ама абсолютно винаги си почиствам лицето, дори да нямам грам грим. Просто винаги си го почиствам. Всъщност е малко мръсно деня просто. Не съм слагала никакви там гримове или каквото ще да е. Билка е най-добрата мицеларна вода. Ако не си изпробвал Билка, трябва да го изпробваш. Готова съм. Следващото, в принцип, аз не мога да си намеря пяната за лице. Не си намирам пяната, затова ще използваме този крем на Балеа, който е против пъпки и между другото намерих ефект. Преди имах, всъщност трябва да си купа ново, преди имах 1 тон пъпки, сега нямам нито една. Нито една просто. Нанасяте върху пъпката. Аз тук имам леко зачервяване, така че нанеса и на него. И да. Сега използваме това. По-точно само ролера, без крема вътре. И си масажираме лицето. Може да го намукате с вода, за да ви е по-приятно. По желание. Аз винаги го правя. И да. Може, ако имате нещо по-чувстващо за лице, да го сложите върху продукта, върху това или просто на лицето и то да ви го разнесе. Но аз го използвам просто за масаж. И малко релакс. Това го правя всяка вечер, за да може лицето ми да спа спокойно. 5 минути го правя в принцип, но сега не ми се прави. Винаги го изливам след използването продукта и го прибирам отново. Като цяло искам да ви покажа нещо. Това е бурканче от крем на L'Oréal. Мирише на крем. И сега намерих, че ми е свършил и ще се донеса новия. В принцип той не ми е нов, ползвах го преди няколко дни, ама се води като нов. Използвам го за ден и нощ. Мисля, че не знам какъв. Не знам как се води. За хидратация, докато спам. В принцип, аз като цяло, като си легна, гледам на телефона или на телевизора и заспивам към 3 през нощта. И да, като цяло това е моята вечерна рутина. Ако искате още такива видеа, пишете в коментарите. Бай!